Круми, ти страхуваш ли се? Да. От какво се страхуваш? Страхувам се от много неща. Например, паяци, страшни сънища, страшни филми, болести, дори и от зловещи кукли. А ти страхуваш ли се? Страхувам се, да. От какво? Мисля, че всички се страхуваме, защото е напълно нормално. Един от най-големите ми страхове е моите близки да не би да се разболеят. Хората, които най-много обичам. Според теб как се появява страха? Под леглото ли те чака? Какво става? Как се появява страха? От сънищата. Появява се от сънищата най-често. Примерно сънуваш нещо, като например аз мога да разкажа много такива сънища. Добре, и сънуваш нещо и се сещаш, че може то да е истина, защото като го сънуваш, то е като истина. Да, значи страхът е в главата ни. Да. Така ли? Да. И те всъщност са доста странни, защото първо аз ги сънувах. Няколко месеца след това и Бог ги сънува. Дали е възможно и той да ги е сънувал и той да си му предал страха си по този начин? Като си му разказал твоя страх, който е бил в съня ти, и ти си му го предал и на него. Да. И той се е появил и в неговата глава. Дали е възможно? Страха дали може да е заразен, Круми? Да. Да? И аз мисля, че страхът е заразен. Като болест. Да. Как се предава? Като вирус ли? По въздушно-капков? Или? Не, разказваш примерно страха си и той, когато свърши, просто като вятър, че отива и бум. Закача се за някой и започва да го инфектира. Да. Случвало ли ти се? Да. Да чуеш страшна история от някого и да се заразиш със страха му? Един път брат ми разказа сън, който е имал огромен паяк и аз от тогава се страхувам от паяци. Добре. От какво имаме нужда според теб, когато се заразим със страха? Ако приемем, че той е като всяка друга болест. От внимание. От внимание? Тоест... разговори, споделяне и това. Разговори, споделяне. Ти какво правиш, когато си заразен със страх? Понякога говоря с майка ми и с баща ми, понякога с брат ми, а понякога дори с малкият ми брат по бебешки. Помагат ли ти тези неща? Да. Друго какво правиш? Кога? Как ти помага да говориш с тях? Те ми казват, че няма от какво да се страхувам и аз им вярвам. Добре. Значи, когато се страхуваш, е важно да обсъдиш с някого, когото обичаш, на когото имаш... доверие. Доверие, да. На когото вярваш. Твоя страх. Защото той може да ти даде подкрепа. Да. Увереност. Щастие. Да. Знания. Знания? Какви знания? Знания като, например, че... Ако му споделиш страха си, как той ще ти даде знания? Ще ти каже, че всъщност такива неща не съществуват и сигурно съществуват, но са само в нашите глави. Ами ако все пак нещата, от които се страхуваш, съществуват? Те могат да съществуват, но на друга планета, като например на Марс. Аз знам много неща, от които се страхувам и които наистина съществуват и не са на друга планета. И не са само в сънищата ми. Те са реални. И няма как да ме успокоят по този начин. Това не съществува. Обаче говоря с близки хора. Говорила съм и с теб за това. И получавам успокоение. Аз също. И получавам и тези знания, за които говориш. Защото когато човек се страхува, той търси начин да преодолее това.
И преодоляването става с нова информация. Например, информация, каква наистина е заплахата, колко е опасна, Да, какви са начините да я преборим. С кого се чувстваш най-сигурен? с братята ми. Нали? Да. Вие сте непобедими заедно. Да. Какви страхове сте преживявали заедно? Примерно се страхувах от паяци, обаче когато Ален се роди, той казваше паяци, паяци и започна да убива паяците един по един. Страха в какво прераства, Крум? Ами страха прераства в паника. В паника. Ти срещал ли си някога паниката? Да, срещал съм паниката. Какво правиш, когато си в паника? Дишам. Дишаш. Добре. Това състояние с много или малко енергия е паниката? С много. С много енергия. Да. И как ти помага дишането? Какво точно правиш? Разкажи ми. Ами слагам ръце на колената си, изправям се, гърдите изправени и дупето назад. Добре. После слагам ръце на колената си, дишвам през носа, а ако е запушен носа, през устата. Добре. Дишвам през носа и издишвам през носа. После слагам ръце на корема си, за да може да усетя как дишам и издишам. Как въздуха влиза в тялото ти? Да. Добре. После затварям очи и пак. И после поне 5 пъти дишам и издишам. Помага ли ти? Да. Какво се случва след това? Успокояваш се. Добре. Може би ако сърцето ти е било много бързо, се Започва успокоява. да бие така. Пуп, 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 пуп. Добре. Помага ти, може би, мислите, които са в главата ти, да се подредят. Да. Защо търсиш начини да се успокоиш, когато си в паника? Защото понякога паниката ми прераства в ярост. И така мога да нараня някого, да нараня себе си. И това води до гадни неща. И трябва да се успокоиш. Да. Тоест ти си забелязвал, че паниката ти може да наранява Да. теб или околните. И знаеш, че успокоението е важно. Да. Когато си спокоен, Можеш да намериш и надеждата. значи можеш да помислиш по-дълбоко, Да. да подредиш мислите си и в тях да откриеш и надежда. Да. Добре. Може би и решения. Да. Защото решенията са едно от най-важните неща. Да, защото ако не намериш решенията, паниката ти може би ще продължи да се повтаря и да става все по-голяма. Да, паниката може да се повтаря в ярост, после гняв, пак паника Да. и така, докато стане на... И не можеш да излезеш от това. Паника, ярост. Да. Нямаш време да мислиш. Защото това са... Ти каза, с много енергия са тези емоции, нали така? Да. Когато имаш толкова много енергия, трудно се мисли. Значи за това търсиш начин да се успокоиш. Да. Добре, ако си много дълго време паникьосан или имаш някакъв страх, който непрекъснато се появява и някакви неща постоянно ти напомнят за него и той се появява и става все по-силен и ти не можеш да се измъкнеш от него. Ами да, по принцип, Какво правиш? вечният ми страх е от паяци. Той винаги се връща по принцип, защото брат ми все са на ласанища с паяци. Моя вечен страх е от болести. Непрекъснато се страхувам, защото има много хора, които обичам, Крум. Разбираш ли? Ти си един от тях. Има много хора, които обичам и се страхувам за тях. И страха ми непрекъснато се появява. Нещо постоянно ми напомня, че моите хора
са застрашени. И че аз нямам контрол над това. Това плаши ли те теб? Че може би нямаш контрол над много неща. Да. Мислиш ли, че това плаши много хора? Ами не много хора, ама плаши някой. Да, плаши ни. Какво правим, когато нещо постоянно ни връща в състояние на страх? Ти какво правиш? Ами правя неща, с които се разведрявам. Като например танцувам, гледам телевизия. Когато имах лаптоп, дори гледахме с брат ми трейлери. Добре. Дори започвам да се гушкам с Ален и си говоря с него за разни бебешки неща. Може би искаш ти да му дадеш също някаква защита. Това помага ли ти? Когато си бил най-оплашен, дали ти е помагало да дадеш сила на някой друг? Случвало ли ти се? Да, случвало ми се. В тези моменти дали не правиш точно това? Когато си оплашен, да гушнеш Ален. Все едно да му кажеш, аз съм тук и ще те пазя. Да. Много ме е страх, но аз ще пазя теб. Правя го. Мислиш ли, че това ти дава смелост в страха ти? Ами, да, дава ми, защото той е доста по-силен. Аз съм разбрала, че в моя страх най-много ми е помагало, когато се опитам да помогна на някой друг. Защото това ме мобилизира да действам, помагайки за друг. И ме разсейва от страха сама за себе си. Разбираш ли? Да. Караме да погледна в другите, да разбера те от какво се страхуват. И спирам да мисля за себе си. Спирам да боря моя страх. Опитвам се да помогна на тях. Аз съм разбрала, че нямам по-голямо лекарство за страха си. Теб случвало ли ти се? Понякога. Добре, ти казваш, че се спасяваш от страха си, когато, примерно, гледате трейлери или играете някаква игра, или танцувате заедно, или се прегръщате. Кое е най-страшното нещо, което може да се случи и ти да не можеш да се спасиш дори от страха си? Самота. Самотата. Самотата е по-страшна от всеки страх. Да. Защо? Ако нямаше никой до мен, нямаше кой да гледам трейлери с него. Да танцувам, да правя всичките неща, които правя по принцип с тях. И това е най-страшното. Да. Няма с кого да прегърнеш страховете си. Да. Да. Аз те подкрепям. Значи важното е какво? В страховете си да бъдем Заедно. с хора. И да бъдем хора. И екип. Да. Ти си бандата ми, бе. Ау. Ние сме банда. Ние сме банда.